Още сме тук. Не сме приключили. Не ми трябва тетрадка, всичко е фристайл. MCM влезе като фристайл. Само 11 години идвам с тежките рими и аз знам, че те са ти любими. Супер Саян Гохан срещу Сел, с римите умел глас като Big L. Put it on. Вие не сте готови за тази революция, това е апострофи. Тук сме с методи като Кани и Джига. Тетрадката с рими е дебела като книга. Тандем, рап феномен като Биги. Тоест не искаш проблем с моите рими. Обещавам, че не пам, аз прощавам, не забравям. Ти го знаеш както тя, каквото мисля, това го казвам. Късмет, това е Боба Фет на лов над вас, защото аз съм апостроф. Сила и слабост, колкото нямам за жалост. 16 август до безкрайността, това е изцяло превземане, моя зона. Тук са моите хора, апострофа. Знаеш за какво говоря? Не искам да емозира шат, това официално. Нали хубавите неща стават бавно. Това не е забавно, но е истина, гадно. Думите са всичко, няма дума на празно.